Здравей! Несъмнено знаеш, че важен елемент от твоята финансова свобода и самостоятелност са парите, които имаш заделени на страна. Спестяванията са едно от нещата, които дават спокойствие, сигурност и безопасност, когато настъпят трудни времена. Но дали наистина това е така? Аз съм Гергана Радович, холистичен терапевт, специалист по съня и преподавател по ТЕС. Днес ще ти помогна да разбереш по-добре мястото на спестяванията в твоя цялостен финансов план и да се освободиш от негативните емоции около тях или около тяхната липса. За много хора натрупването на спестявания е равносилно на това да срещнат еднорог, както си вървят по улицата. Тоест нещо митично и невъзможно. И това не е свързано с парите, които те изкарват или с доходите, които имат, а напротив, колкото и да печелят, все не успяват да заделят нещо на страна. Винаги има сметки за плащане, вещи за купуване или поредната неустоима промоция, която не може да бъде подмината с лека ръка. В същото време има и хора, които винаги успяват да сложат някой лев в сметката си. Ти от кои си? Така си мислех и аз. Искам да ти кажа, че не си сама. Първата половина на 2020 показва, че уменията за пестене рано или късно се отплащат. И също така показа, че никога не е късно да се научиш да пестиш и ти. Дори никога да не си го правила преди. Днес ще изследваме отношението, което имаш към спестяванията си, към спестяванията или по-скоро към липсата на такива. И ще ти покажа как да се освободиш от всички негативни емоции чрез техниките за емоционална свобода или ТЕС. Настани се удобно и да започваме. Когато мислиш за спестяванията, които имаш или нямаш, кое е първото нещо, което ти идва на ум? Може би това са мисли като нямам достатъчно или независимо колко пари имам на страна, те не са достатъчни. Или независимо колко пари имам на страна, ще успея да изхарча всичко рано или късно. Или ако нямаш никакви спестявания, това могат да бъдат мисли от типа на аз съм пълен провал, не мога да спестя дори един лев. Колкото и голяма заплата да вземам, не мога да заделя нищо на страна. Не знам защо е толкова трудно да пестя, но никога не ми се получава. Никога не съм могла да го правя. Колко силни са тези убеждения от 0 до 10, като 10 е абсолютно вярно 100% от случаите аз съм това. Запиши или запомни това число. А ако имаш повече от едно валидно убеждение, повтори процеса за всяко едно от тях. Сега се настани удобно и повтари на глас или на ум след мен, като потупваш по акупунктурните точки на тялото. Поеми си дълбоко дъх и започваме от страничната мека част на дланта или карате точката. Няма значение с коя ръка ще започнеш. Въпреки че имам това убеждение, че парите никога не са достатъчни или че никога няма да мога да спестя нещо, или тук постави своето убеждение. Аз съм добър човек и заслужавам любов и уважение. Въпреки че дълбоко в себе си вярвам, че не мога да се науча да пестя каквото и да правя, или че ще изхарча всичко веднага, аз съм добър човек и заслужавам любов и уважение. И последно, въпреки че не мога да спестя и лев, и нямам представа как бих могла да променя това, аз съм добър човек и искам да се науча да го правя. Искам да имам добри спестявания. На върха на главата. Нямам никакви спестявания в момента. Начало на вещите. Или имам, но те са много малки. Отстрани на окото. Толкова са малки, че дори не си струва да ги споменава. Под окото. Чудя се, защо ги пазя изобщо? Под носа. Дори не искам да мисля за това колко зле са нещата всъщност. На брадичката. Много ми е трудно да запазя спокойствие. Под ключицата. Като мисля колко съм уязвима. Под мишницата.
И ако нещо се случи и доходите ми секнат, оставам на улицата или безпукнат лев. В основата на ногата на палеца всичко в мен се свива от ужас. В основата на ногата на показалеца или от гняв. В основата на ногата на средния пръст или срам, на безимение или страх, на котрето. Нямам никакви или почти никакви спестявания. Отново на върха на главата, но по-добре да не мисля за това. Начало на веждите. Няма смисъл. Така или иначе не мога да се справя. Отстрани на окото. Само се потискам като мисля за това. Под окото чувствам се безсилна. Под носа. Справям се толкова добре в други области. На брадичката и толкова зле с личните си спестявания. Под ключицата. Не мога да спестя дори един лев. Под мишницата. Колкото и да печеля. На палеца. Винаги се появява нещо по-важно от спестяването. На показалеца. Разход или сметка или разпродажба. На средния пръст. Не знам как успявам да похарча всичко до стотинка. Безимение. Но все има нещо, което трябва да бъде платено. На котре. И това ме кара да се чувствам безпомощна и уязвима. Отново на върха на главата, защото нямам никакъв финансов буфер. Начало на вещите, никаква сигурност. Отстрани на окото. Ако нещо се случи и приходите ми секнат, оставам безпукнат лев. Под окото. Не знам какво ще правя тогава. Под носа. И въпреки това не мога да се насиля да пестя. На брадичката. Не знам как го правя. Под ключицата. Не умея да пестя. Под мишницата. Но вероятно бих могла да се науча. Палеца. Искам да се науча. Показалеца. Независимо от всичко. На средния пръст. Това е умение като всяко друго. На безимения. Искам да го направя. На котрето. Искам да променя отношението си към парите и към спестяванията въобще. На върха на главата. Защото нямам друга алтернатива. Начало на веждите. Отказвам да живея така, както досега. Отстрани на окото. Отказвам да се плаша от всичко, свързано с парите. Под окото. Само защото съм допускала финансови грешки преди. Под носа не означава, че трябва да продължа да го правя и сега, или в бъдеще. На брадичката. Всеки може да се научи да пести. Дори аз. Под ключицата. Щом другите могат, мога и аз. Под мишницата. Оценявам трудностите, които съм преживяла до тук. На палеца. Но избирам да гледам напред. На показалеца. И макар сега да няма много пари в сметката си, или дори направо никакви, на средния пръст. Избирам да започна да променям това още днес. На безимени, още в този момент. На котрето. Избирам да се отнасям по-добре с парите си. На главата. Избирам да се науча да ги управлявам по-добре. Начало на веждите. Искам да се науча. Отстрани на окото. Искам да бъда по-добър стопанин на парите си. Под окото, независимо от всичко. Под носа, независимо от стария опит, който имам.
на брадичката, време е да се науча. Под ключицата, аз съм умна. Под мишницата, знам и мога много. На палеца ще успея да овладея и тайната на спестяването. На показалеца избирам да започна да заделям редовно пари на страна. Средния пръст избирам да пестя. Безимения избирам да си създам сигурност. Котрето и да се чувствам добре и спокойна. Спри да потупваш и си поеми дълбоко дъх. Колко силни са емоциите или убежденията в момента от 0 до 10? Всяка стъпка надолу е крачка в правилната посока. Но ако имаш нужда, повтори тази медитация още веднъж, сега или по-късно. Използвай я винаги, когато имаш нужда от нея. Аз съм Гергана Радович. Радвам се, че бяхме заедно. До следващия път!